И вероятно Юсуфа Яфа, че няма той да е изпълнител. Мястото на Локомотив София в елита на българския Чиряк. Остро подаване, всъщност директен изстрел от Франен Чиряк и това беше в повечето случаи пас към далечната града на Венцислав Христов. Тук не разчита. В наказателното поле сега Вирджил. И вероятно Юсуфа Яфа, че няма той да е изпълнителя на дуспата, сега пък ще стане.